много верна моя приятелка. Сиси, ела тука. Не, старайно. Така, сега. Дай ми хапка. Аз съм нейната приятелка. Тя се казва Сиси. Сега ми дръжи хака. Искам да... Сиси! Сиси! Може ли да направиш колело? Не мога. Така. Аз сега. Хайде, ела. Хора, вижте. Си пие хак. Вижте. Тя пие хак. Ная, вижте. Хора, вижте, Ная пие хак. Ама не бе, аз си гледам, че... Хора, сега ще играем на криеница с Сиса. Тя трябва да се скрие, докато пие хак. Брой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега, хора, трябва да намерим Сиса. Къде ли е тя? Сиса, намерихте! Аз бях за тебе. Да, ма! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 14, Найчето, къде е Найчето? Аз отивам първо до Парзал. Тя е най-главната пазалка. Какво видяхме там? Найк. Найк. Сега Сиси ще играем на гоненица. Аз трябва да те хвана и да взема хора. Хака си! Сиса, стой! Много бързо тичаш! Сега се скри. Сиса, стой! Хора, паднах и изпуснах Сиса. Сега ще я намерим. Не е тук. Сиси! Спечелихме! Ето ти го.